Видеото е заснето на Acer Predator, любезно предоставен от DesktopBG. Линк в описанието. Дами и господа, добре дошли в Limax.io. Limax.io? Поредната игра, която завършва на .io. Първо, нямам никаква идея колко игри има на този свят, които завършват на .io. Второ, нямам никаква идея откъде вие ги намирате тия игри. И трето, ако имате още, пишете в коментарите. Но, какво представлява Limax.io? Limax, мисля, че е AI, защото нали и то е AI. Limax.io представлява Agarius Lidario.io. Нещо от този сорт. Това е Agarius Lidario Wannabe. Абе, накратко, това са преди които идат топки. Дега, това не е мръсна дума, окей, това е дума, която... Show Steam. Change the subject. Това е дума, която питайте госпожата си по блога, окей. Сега. Как да се кръстим, това е най-важното в тази игра. Mass. Kill. Kill ли? What? Ох, да, искам светло. Как да е светло? А! Q. Защо има Q? Mass. Ghost. Нямам никаква идея какво е това. Server list. А, random, окей. Okay. Server list, random, tour. Добре, mass. Да е. Никнеймът ми ще бъде... Всичко, което ми идва на ума е за друг сайт, не за youtube.com, но да се казвам Play, please. Play, please. Аха. И ето ни. Ние сме тя, дето ви казах преди малко, лидерборд, на който не се вижда нищо. Защо не се вижда нищо? И ядем тия топки. И сме подобно на, нали, малка... По-точно, нали, не е това, дето го казах преди малко. Ами е... По-скоро сме по... Да, попова лъжичка. Окей, добре. Значи не питайте госпожата си какво е това, дето го казах преди малко. Питайте какво е попова лъжичка. Това е, нали, горе долу също. И... Не сте го чули от мен това. Окей, добре. Кой съм аз? Кюс. 212 точки. Долу. Ела тук да те убия. Аха, има буз с мишката. Ауч, тук ще умрях, да умрях, заминах. Click to speed up. Do not touch the traps or... Do not touch the... Има quality на играта. Low, high и medium. Представете ли си? Това има лоу, хай и медиум. И спок ще го пуснем на лоу. Искам да видя как изглежда на лоу. Leader is better. Това се е кръстил с leader is better. Това се опита да ме изведе. Аз съм ранг 39 от 73. Окей, това е... как не умрех, не знам. Това е малко тъжно. О, аха. Да изтренаме. Хай... Ауч, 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 ауч. Shut up! Това би щупи ушите. Ей, дребен, ела тука. А? Е, как ти сега? Чакайте малко. Добре. Low quality. Ей. Йее. А то low по-хубо от хай, бе. Бем! Това беше kill, нали? Да, това беше kill. Това беше kill. Ама, искам звук. Ауч, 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 ауч. Хт, майко мила, по-шумно не можахте ли да го направите? Ето и звук има, това е една от малкото игри, които имат звук. Между другото, highest score of the day. 41 000. Алфа вържен, това е още в алфа, така че това е прясно, прясно, прясно. Оставам някакви следи. Губя маса като такова. Това ме хипнотизира. Shut up, бе. Бускам се. Не бускай. Губя мяса като се изстрелвам.
Не знам какъв е тоя таймер, е тук горе. Но... нека продължаваме. Дадем, сега издишайте. Сега вдишайте. Сега... издишайте. Бем! Давайте убиваме дребен. Бем! Рип! 2 кила. Много добър. Бем! 3 кила. То ще ми направи бем. Не искам бем. Аха. Кой е по-голям, аз или ти? Супол в атака! Окей, това беше масово самоубийство. Я да видим медиум как изглежда. Ма сайта... медиум, имаме квадратчета. Дигаме, нали такова... дигаме квалитето на играта и вече имаме квадратчета. Интересно. Доста по-бързо... що не мога да го бем на това? Ела тука е. Не като... нали, както ви казах, това е Slither-o Agario Wannabe игра. Защото не е като Slither да ставаш голяма змия, тук ставаш дебел супол. Чак да кажа другото, нали. Не знам, що го казах преди малко. Но то как, нали, то си е да. То си е да. И... не ставаш дебел супол. Дълга змия, ставаш дебел супол. Както и... в Агарио ставаш дебела топка. Ама, нали, имаш и опашка и мога да ти издадат опашката. Бем! Рип! Трябва да ги нацелвам в тиквата. По-челно, майче. Та музика наистина хипнотизира. Бем! 2 кила, фърми. Ако се пусна на кил, какво ли ще стане? Само килове ли се считат? Не знам, сега ще пробваме след малко. Но, осми съм! На лидерборда съм. Бърде има 25 000 точки. Как така го прави това младеж това? Бем! Направихме си собственоръчно се пуко. Добре, да пробваме кил какво е. Защото не съм го пробвал. Кил. Ауч. Сервер лист, рандом кил. Графиките са убийствени, виждате на хай. Просто. Нали? Тока работа. Видео. Да фак. Аре бе. Това е лидерборд с килове. Окей. Understandвам. Пак имаме маса. Обаче лидерборда не е от кой е изграден най-много точки и е изявал най-много топки. А кой е прибил най-много хора. Което е яко. Защото не може просто да ходиш наляво надясно да обираш тия малките. А всъщност трябва да трепеш хора. Ама за да трепеш хора, трябва да си голяма... трябва да си голям супол. В кое се самоуби го е? Кора 19, ранг 19. Добре. Трябва да понабъбнем. Храната прави борбата, нали? И като набъбнем, се назоваме стабилно. Няма карта между другото. Което е може би минус или пък плюс, не знам. Но няма карта. Но трябва да се назоваме стабилно. И... иди, го прибиваме то. Гет Шрек, това е. Гет Шрек, да е. Гален спол е. Смотано е, спол. Ай. Не ме закачате, но съм луд. Ей, той е точно зелен като супол. Окей, да не идете докато гледате това видео. Музиката е спря. Сега почва дропа. Този го дропнах. 2 кила. Първи има 6. Може ли да бием 6? Изи. Я гледа какво става тук. Мисля, че ако се бусна стената, умирам тъй, че... бем! Е, как бе? Как така бе? Защо умрях? Ударих го челно, бях 3 пъти по-голям от него и умрях. Опа. Да не ми пусна някакъв капан то, защо? Мали, колко си голям. Да точиш, ет. Защо така бе? Ауей. Да ми имам ап. В какво?
Какво се такова, гуе? Абе. И много си досвам. В какво умираме? Слагат ми капани тия. Не знам как ги слагат обаче. Не е с това. Разбира аз как слагате капани, ще видите. Аре. Трябва да се назовам като животно. Окей. Да беше едно празно. Загуба на енергия. И маса. Аре, бе. Елате ми повече. О, то стана малък. О, рип. Thank you. Окей, нали? Не ставате дълъг, ставате дебел. Това сте че странно. И също тия малките надават чак толкова много маса, както... Мога ли да му изям на тоя? Understandвам сега. Ако му се препреча в уста, която излиза зад него, тази игра е толкова отвъртит. Добре. Окей, да, ето, това е слидър елемента, защото един вид оставяте следи, ако някой... ако някой си, нали... Ето то, както мина през зеленото. Ако някой мина през тия тия следи, буква. Мога ли да го накарам да мине? Да видим. Окей, окей. Ето това е Agarius Leader играта. Успели се да извадят от двете игри две механики и са направили една. Ето, окей, предполагам. Добре, последна вратка. И ще си побия малко. Как да прецакам някой? Ето, ето, ето. Ела, миле. Аха. Не знам, що натискам спец. Имам чувство, че трябва да натискам, но нямам от нужда. Ей, оранжев. Ела, миле, оранжев. Идваш ли, миле? Аре, бе. Ай, аха. Ай. Е, това се опитах аз. Ай. Добре. Ами, това беше Limax.io. Limax. Играта с суполите, които също са, нали, другото не са точно спори. Както, аз клипа ви хареса, както казах, ако имате още игри, които сте намирали и завършват на iOS и са горе до стойностни, оставете ги в коментарите и ще ги разгледам в някой друг клип. Благодаря, че гледахте. Довиждане.